Здравейте, приятели! Днес ще направим един магично-шамански ритуал, с който ще чистим всички паразити, които имаме. За целта от вас се иска да гледате видеото и да се оплаквате. Тоест мислите за всички проблеми, как не ми върви, тъпа съм, грозна съм, смотана съм, за нищо не ставам, никой не ме обича, нали, в този дух. Случват ми се само нещастия. Каква е целта на това нещо, което ще правим? Значи аз ще пусна енергията да работи. Ще използваме шамански бубен или шамански барабан и ще използваме силата на черното огледало, както и силата на богиня Бастет и на богиня Фортуна, като благодаря много на Нифи или на Валкирия Вихия за прекрасните свещи, които подари. Те са нейна изработка. Защо сме сложили Бастет отляво, а Фортуна отдясно? Първо, защото Бастет е тъмна богиня и тя е отляво, нали, тъмната божествена енергия, а Фортуна е светлата божествена енергия от божественото дърво. Тя се намира отдясно. Също така, лявата страна, тя символизира миналото и проблемите, които имаме. Тоест, от какво искаме да се освободим. А дясната страна е бъдещето, новото начало. Това, което поканваме в живота си. Затова Бастет ни освобождава от всички травми, от всички същности и паразити, а Фортуна ни дарява с благополучие и просперитет. Също така богиня Марена ще участва и пазителите и всички духове, земни духове, които помагат на човека и са най-близко до човека. И така започваме. Възстановявам връзките с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта. Активирам заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята, родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата материца, от родовата душа. Като плащаме за това изцеление с враговете на езотерична школа Валкирия, с враговете на канала Веда Моран Одина, с враговете на моята магична практика, с моите лични врагове, с враговете на сина ми, на мъжа ми, на майка ми, на семейството и на рода ми, както и с враговете на всички, които ме слушат, с враговете на техните близки, с враговете на техните семейства и техния род, както и с враговете и предателите на българския народ. Платено, истина, заклето. Молим висшите сили, молим богиня Бастет, богиня Марена и всички сили, които са в канала Валкирия. Активираме канала Валкирия и активираме психотерапия, за да се изчисти нашето съзнание, подсъзнание, безсъзнание от негативни същности, от негативни програми, от негативни мисълформи и ограничения. Всички същества и същности, всички демонични структури, бесовски, дяволски, адски, архонски, рептилидни, гробишни и астрални структури ще бъдат освободени от мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, като същевременно ще бъде изчистен всичкия всевъзможен негатив, магичен, енергиен, психологичен, емоционален, кармичен, духовен, душевен, родов, семейен, физичен негатив, всевъзможни импринти, импланти, чипове, всевъзможни внушения, убеждения, вярвания, архетипи, стереотипи, патерни, родови, семейни, обществени, догми, норми, табута,
поведенчески модели, негативни програми, негативни сценарии. И се унищожават всички черномагични защити, подписи, печати, имена на черни магови практици. Се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасло, видасло, видмасло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнах се всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот, на нас и на целия род. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация. Активирам 4 стихии, изток, запад, север, юг, както и всички хранители, пазители на посоките, на стихиите, както и активирам и пазителите и духовете от огледалния свят и молим черното обсидианово огледало да ни изчисти от всевъзможни същности, от всевъзможни негатив, от всевъзможни врагове, от вампирични структури, от въркулаци, от мъртъвци, от духове, от същности, които сами сме създали, които сме придобили по наследство и тези, които са ни изпратени или са прилепнали към нас и ни пречат да бъдем щастливи, да бъдем в хармония с Твореца. Възстановяваме изцяло връзките на духа, душата и тялото. И сега млъквам, за да мога да работя, вие започнете да се оплаквате. Разказвайте смело, тъй като всички наши негативни емоции се дължат на различни същности, които се хранят с негативни емоции. Всевъзможни плачещи бисове, всевъзможни муфлоци, за скандали, за раздори, нали, за всичко се оплаквайте. Безпаричие, безбрачие, самота, трудности, лош късмет, нали, за всичко се оплаквайте.
разказвайте за всичко, дори за детството си. Кой ви е обидил, кой ви е накърнил, кой ви е пренебрегнал, кой ви е предал, да може да излизат всички травми. Примахва се всичко, което ни пречи да се харесваме, да се обичаме и да се уважаваме такива каквито сме и да ползваме цялото изобилие, което Вселената ни предоставя. Примахва се всевъзможно чувство за вина, както и всевъзможни травми и негативни емоции. Като срам, позор, унижение, критика, самокритика, отхвърляне, отблъскване, пренебрегване, предателство, разочарование, обида, гняв, всевъзможни комплекси за малценност, всевъзможни страхове и блокажи, всевъзможни програми на разруха, саморазруха, унищожение, самоунищожение, провал, бедност, болести, самота, катаклизми, бедност, войни, глад, мизерия, трудности, мъки, изпитания, страдания, смърт, депресия, суицидни мисли, панически атаки, страх от бъдещето. Прекъсваме всички връзки с миналото, като обезсушаваме всички емоции
от енергия, унищожаваме всички същности, оставаме само база данни, опит. И ни се отварят изцяло пътищата на любов, на благополучие, на просперитет, възстановяваме връзката с Бога, Троицата, дух, душа и тяло, Бог, богиня, човек, майка, баща, дете. Активира се изцелението на вътрешното дете, вътрешния родител, вътрешния възрастен, освобождаването от семейни, родови, негативни програми и се примахва всичкото си възможно и съществуващо негативно кълдасловие, масло, магически, енергетически негатив, всевъзможно вълшебство, всевъзможни порчи, проклятия, сглаз, завист, злост, слова, дела, мисли, всички си възможни и съществуващи негативни програми, подпрограми, структури, програми, всякакъв род и произход от всички си възможни източници. Примахнаха се всички блокажи, прегради, препятствия, негативни въздействия от всички сфери, аспекти на нашия живот. Изцяло ни се отвориха пътищата на здраве, любов, щастие, късмет, финансов просперитет, семейно щастие, кариерна реализация, сброс на всички негатив в контейнер номер 1, родов, личен и кърмичен от всички членове на рода, от родовата материца, от родовата душа. И се заминават там всички наши проблеми, всички наши трудности, всичко, което ни пречи да постигаме блокажите си, да постигаме целите си, всички наши блокажи, ограничения, рамки, внушения, убеждения и негативни въздействия, както всичко, което ни пречи да имаме успешна кариера, високи постоянни доходи, личностна реализация, благополучие и просперитет и всичко, което ни пречи да имаме щастливи и хармонични партньорски взаимоотношения, семейно щастие и благополучие, имущество. Всичко, което ни пречи да ползваме изобилието на Вселената и всичките богатства, които тя ни предоставя, също се примахва. Примахват се всякакви магиосани кръгове, дългови ями, повтарящи събития, закълцовки и заморозки, всякакви замразени ситуации се заминават безвъзвратно и завинаги от нас и нашите близки, нашите семейства и нашите родове. Като каналите ще работят до пълното изпълнение на поставените при тях задачи, след което тези, които трябва, ще се освободят с любов и благодарност, а останалите остават като непробиваема, много силна и агресивна защита. Истина заклето. Благодаря. Гледайте това видео повечко пъти, ако имате негативни състояния. Поне 2-3 пъти, ако го изгледате, много ще ви се подобри състоянието. Който има големи проблеми, може да го гледа по-често. Направила съм го нарочно по-кратичко, за да може да се гледа бързо. И това е част от второ ниво Валкирия, която подготвям, където ще се учим да възстановяваме физическото тяло и психиката на човека. Пожелавам на всички много успехи и ви чакам естествено с добри новини на следващите разклади и изцеления. Благодаря за вниманието и до скоро. Чао, чао!